Днес камера на космически сателит засече странен обект до самото Слънце. И каквото и да беше, не би трябвало да е там. Обектът се появява само за миг, като тъмна, твърда структура директно до короната на Слънцето. Не е експлозия, не е изригване, не е частица прах. Най-странното е, че се движи неправилно. Обектите до Слънцето трябва да бъдат издухани от слънчевия вятър. Но този сякаш се държи на място. Когато светлината го удари, той не светва, не отразява, не прегаря, поглъща светлината. Все едно виждаш сянка върху повърхността на звезда. Точно когато сателитът започва да увеличава, обектът изчезва. Без следа, без изпарение, без движение. Все едно се скрил зад някакъв щит или поле. Официално казват, че е артефакт от камерата. Но извън записите някои учени вярват, че това може да е изкуствена структура, способна да издържи близо до самото Слънце. Странен обект, засечен до нашето Слънце. Появи се. Остана неподвижен. Изчезна. А въпросът остава, какво може да стои толкова близо до звезда? Моля, харесайте и се абонирайте.